Джак Ричър по BTV. Монако Лил, вторник, 22 часа, пряко по Ринг. Медичите от 16 декември по BTV. Денят на независимостта, нова заплаха. Как да бъдеш латинолюбовник. Преди обед. Христо Стоичков с филм за световното по футбол. Преди обед. С Сами от фермата. Преспав. BTV Комеди. Тежка нощ. Премиера по BTV Синема. Преди обед. С Маргарита от фермата. Медичите всеки делник по BTV. Най-хубавият подарък. Премиера по BTV Синема. Приятелю Тет 2 по BTV. Да преживееш Коледа по BTV. Сам вкъщи по BTV. Снежанка и ловецът по BTV. 100 години сън. Премиера по BTV Lady. Френската лига 1, пряко по Ринг. Кръгът по BTV. Преди обед. С музикалното семейство на Стени, Локо и Никол. Завръщане в бъдещето 3 по BTV. Warcraft. Началото по BTV. Уолл Стрит. Парите никога не с... Феята на зъбките по BTV.